Алиса в страната на чудесата е детски роман, написан от английския писател и математик Чарлз Латуич Доджсън под псевдонима Луис Карол и излязъл за първи път през 1865 година. Книгата представлява приказна история, чийто главен персонаж е малко момиченце на име Алиса, което, следвайки говорещ бял заек, попада в непознат и напълно объркан свят, пълен с причудливи и фантастични персонажи. Произведението се смята за изключително популярно и влиятелно в световната литература, насочено стриктно към малките читатели, но обичано еднакво и от по-възрастните. Как изглежда Алиса в страната на чудесата на сцената през творческия поглед на Елица Петкова? Става дума за едно малко момиченце, което попада в света на въображението, където и се случват всякакви интересни и невероятни неща. И там тя пораства и открива себе си. Има и други герои. Да, има други герои. Гасеницата, Шапкаря, Чеширския котарак, Заека. И основният антипод на Алиса е Царицата на сърцата, с която тя се сблъсква, побеждава и открива себе си. Защо избрахте, всъщност това по-скоро към менеджерски екип, да питам първо, защо залагате на това заглавие? Първо да кажа за изключителното доверие, което имаме към Елица. Ако е Елица, може би така да пробваме да започнем. За нас беше огромно удоволствие. Започвам с това. Първата ни среща беше в Джулсуминов, страната на лъжците. Изключително интересен творчески процес, изключително спокойствие на работа, въпреки че ние подложихме на супер голямо изпитание в първата й работа при нас. Тя буквално лавираше между многото представления и турнета, които имахме, но запази хладнокръвие, справи се блестящо и редно е веднага да кажем, че 2017 година получихме Икар за куклено изкуство за спектакъла Джулсумино. Тя работи изключително хармонично с екипа. Там никога няма напрежение, никога няма драми. Според Татяна Калчева очаква ни един изключително модерен и красив спектакъл, който оставя дълго в теб посланията си. Фразите от Алиса в Страната на чудесата са придобили славата на световни мъдрости. Една от тях е водеща в спектакъла на Държавен куклен театър Стара Загора. Фразата, на която общо си изградил всичко, което аз си представям за представлението, липсва вътре чисто като реплика, но е основата на това, което на моята работа, на нашата работа. И тя е... Алиса казва на царицата, но това са невъзможни неща. И царицата й казва, няма невъзможни неща. Просто не си се упражнявала достатъчно да вярваш. Аз се упражнявам всяка сутрин по 30 минути да вярвам в невъзможни неща и на обяд вече съм повярвала поне в 3. Това е история на въображението. История на детското въображение, което иска да сътвори един свят на безкрайна фантазия, на небивалица, на абсурд с ясната цел – да даде шанс на децата да са деца, дори и когато пораснат.